יום וקפה. Какво правим за дедо штурки? Сказах, бяхме за повече. Не знам. Трябва да закачаме ремаркета за другия път. Горния багажник. Ето от горе колко място има? Да. Абе, да са пълни. Какво да говори? За една си спряхте. Що трябва да си купим шарап? Вижте, дами господа, колко широка кола. Чакай да се оправя малко. Че... Не се види, бе. Я очекай за нас. Здравейте. Що е добро? Аллилуйя! Дами господа, Байвесо, вадим първа кубинка от това кафе. И от този примус. И от този примус. Този примус. Това, на този примус, първото кафе ли е? Да, точно първо кафе. Евър, завинаги. Не, не, това е първо кафе. Не е последно кафе. Не е първо. Текнали, текнали.
че това е толкова голям, че ни се събира в широкия обектив на камерата. Право на пет. Тук някой трек колко е затънал.